Сега трябваше вчера Андрей Бунджулов, известен наш социолог, доцент доктор също като Харалан Александров, да представи тази книга «Власт и видимост», обаче и това отпадна заради коронавируса, нали така? Да, да. Обаче пък темата се вписва в днешния разговор. И въпросът е, дали ситуацията потвърждава вашата теза или отхвърля? Сложно е да се каже. Тъй като самата ситуация, виждаме, че непрекъснато се променя, но аз не търся ситуации, които потвърждават или отхвърлят моята теза. Аз съм предложил тук кутия от инструменти, с които могат да се анализират различни ситуации, в това число и тази. И струва ми се, че тази ситуация е много благодатна за анализ от такъв тип. Защо? Защо? Ами, аз ще бъда пределно кратък, схематичен, да, за да бъда и много ясен. Тази книга е за властта и видимостта. Властта е свързана с реда. Реда. Древните гърци са мислили реда като закон, като номос. Поне са изработили такава представа в класическия гръцки полис 5 век преди новата ера. И с демокрацията, впрочем. Тези неща са свързани. Виждате ли колко интересно е това? Оформянето на идеята за номос, за ред, се оформя заедно и чрез идеята за един нов тип управление, където политическото, политиката, дебата играе решаваща роля. Това ни връща към предния въпрос за консенсуса. И така, ред. Ред, но не просто като дисциплина, като организация. Ред в един много фундаментален смисъл. Ред като устойчиво функциониране на социалните структури и институции в отделните полета. Ред в болницата, ред в училището, ред в затвора и така нататък. Когато обаче ние говорим за извънредно положение, какъв ред имаме предвид? Това не е нещо, което... Вижте, думата извънредно може да ни насочи към това, сякаш сме извън реда. Да. Отиваме в някаква зона на хаос, на пълна аномия. Не. Ние пак сме в някакъв ред, но в кой ред се намираме ние, обявявайки извънредно положение? В реда на всесилната власт, на пълното всемогъщество, по-точно, не само на всесилната власт, а на онази всепозволена власт. Не сме. Може да... Не сме. Не сме в очевидно... Временно сме се ограничили. И дори само ограничили. Значи ние трябва да говорим, да не правим една много лесна грешка. Късо съединение между реда, извънредното положение и тоталитарно-авторитарната власт. Да. Казвам това не случайно. Да, защото има тук много тежък въпрос. Ако Китай е единствения, който се справи категорично, това означава ли, че демокрацията не работи в такива ситуации? Ето това е големия, фундаменталният европейски въпрос. Това е въпросът. Ние да бъдем... Значи тук говорим нов език трябва. Ние говорим за социална дистанция. Аз бих говорил за физическа дистанция в социалните пространства. Защото какво означава ние да сме социално дистанцирани? Напротив, аз би трябвало да говорим за социална солидарност. Дори за много по-висока степен за социална солидарност. Трябва дистанция, но тя е физическа. По-скоро. Тя е пространствена. Е, да. Социална физическа. Това е игра на думи. Да, но не. За тази игра на думи се крият много съществени неща. Мислите ли? Човечността, солидарността, не капсулирането, самоизолирането егоистично, а интереса към съдбата на тези около нас и на общността, от която сме част. Добре, импотентна ли е демокрацията, когато има криза от такъв калибър? Какво казвате това вие? Нямам отговор на този въпрос. Аз нямам отговор на този въпрос, защото отново зависи от това как ще се приложи извънредно положение в условията на демократични правила. Тук не се суспендира Конституцията.
Тук беше много интересен днеска дебата за това на основата на кой член трябва да се обяви извънредното положение. Управляващите в началото казаха на основата на член 84, ако ме не ме лъже. Мисля, аз не съм юрист, али не, 12 или нещо такова. Там. Нали така, генерал? Да, точно така. Изведнъж опозицията симптоматично каза не на основата на този член, а в контекста на един друг член, който гарантира правата. А това е един член, който не помня на изъз Конституцията, но се намира малко по-напред. И така, големия въпрос е, че редът не е преддаден. Редът не е нещо дадено веднъж за винаги. Редът е едно много крехко състояние, много уязвимо състояние. И когато се въвежда извънредно положение, въпросът е доколко то ефективно ще реши проблема, пред който сме изправени и какви рискове самото това извънредно положение поражда. Ще се върнем само при вас и книга, но само... Особено точно казано е, че се съгласявам с това, което каза Андрей Бунджов, особено правният ред е много крехък, тъй като той е много високо в иерархията. Фундамент е биологически. Ние в момента имаме биологически проблеми. Става ясно как биологическата заплаха е в състояние да помете нашето общество или поне да го... Това, разбира се, няма да се случи. Много пъти сме преживявали по-тежки епидемии. Това е, така да се каже, кодирано в нашия ген, както стана ясно от филмчето, което показахте. След това е социалността, тя е надстроечна. Над социалността е политическия ред и едва над политическия правния ред и цялата цивилизованост и хуманност на нашите общества. И всъщност едно от основните изпитания, през които ние ще преминем, е постоянните етични дилеми и морални казуси, пред които ще бъдем изправени. Как да се отнесеме към човек, който е заподозрян, че е носител на вируса? Как да не забравяме, че има членове в Конституцията, към които трябва да се обърнеме, когато сме под натиска на страха? И че тези хора не са белязани. Mm-hmm. Да. Mm-hmm. Да, те не са осъдени. Те не са осъдени. Да. Или не са, как да кажа, дъмгосани. Дъмгосани. Друга тема, която според мен също опира до това, е къде е властта. И тук много интересен е въпроса как покрай такива кризи конспиративните теории хръкват до небето. Нали? Да, дори сега четем как китайците казват, че от Америка се внесе някакси. Вируса и обратното. Да, защото американците казват, че от Китай, китайците казаха, че... Става дума за някаква геополитическа игра, нали? Така? Да, обаче... Вируса се превръща в залог на една геополитическа игра. Добре, обаче, задавайки въпроса за властта, вие отговаряте ли защо хората виждат винаги нещо власт сенките? Ами, защото това е част от тайната, невидимото, е съкровен ресурс на властта. Значи, без тайна, без невидимо, без невидимата заплаха, тя може да бъде от различен характер. Тя може да бъде чернобилската радиация. Или може да бъде някакъв пандемичен вирус и така нататък. Но важното е, че вирус е... Да, той не е в нас, както каза Харлан, но той е навсякъде около нас. Невидима заплаха, нещо, което предполага осветяване, непрекъснато експониране на всяко отклонение. Една дума само. Вирусите, епидемиите дълбоко трансформират обществото и властта. Има един много, един от моите любими автори в тази книга, Мишел Фуко, той казва нещо много интересно и радикално. Модерната власт възниква в една своя забележителна книга «Надзор и наказание», между другото, писана преди половин век. Той казва, модерната дисциплинарна власт възниква на базата на чумавия град, на овладяването на една епидемия. Или на страха от нея.